Ето ни отново! Гледайте! Втори опит този път аз играя, защото това е нещо. Айде, мятай се. Слизай! Отваряй! Не към парашут, давай. Не, къде е мотора? Ей го! Айде към моторчето. Ми към моторчето съм. Не, ама. Това почна да плува нещо. Че ще малко... Утвък. Давай. Как беше чита за парашут, че го забравих аз? Аз ще го пусна после. Кажи как беше, бе? Аз ще го пусна после. Ама да, ай! Сградата, Давай. Добре, първият джъмп не стана зле. Смисъл, аз качвам за първи път, няма. Давай няколко пъти. Тук няма ли парашут? Има, само че ти не го докопваш. Благодаря. Избери си някоя част, само че внимавай. Избери добре. Ето средата тук. Тея. Да, е там при тебе. Тея. Давай! Чакай. Давай. 3, 2, 1. Джъмп. Happy jump! Фъни джъмп, бе. О! Пак така, като вчера. Давай. Не мога да слезна! Олеле. О, мага! Жив съм. Дори не ти взе живот. Не ми взе живот. Аз викам, че дори не ти взе живот. Да, знам, аз викам дори не ми взе живот. Яко. Ще пробвам още един такъв. Давай. Ще изгубим мотора. Само, че от същото място остава ли? Просто мятам от някъде. Не бе, не си дал парашут. Имам! Добре, давай. Сега се появи. Давай. Имам клип за доказателство с този бък. Давай. От тука. Давай. О, то човек как си дигна главата. Слизай, бе, буклук. О, не успях. Това е шибаняк до мен умря. Шибаняк, давай чай малко. Как му такова нещо? Ще се върнем след почивката. Здравейте хора, значи той се снима. Стига да е. се. Той я умря след като гръмна в колата. И ми каза, че аз съм бил тъпака направо. Като гледам как умря. Хубаво е. Трябваше да снимам. Отко идеално. Дай газ. За какво се отказа? Чай да взема парашута, бе. Готово. What the fuck? Към мотора. Мотора не е натам. Аз го взема. Мишка с ракия. Пак ли Рокетмен? Рокетмен. Да, този чит се казва Рокетмен. Ето ти го мотора. Просто можа да го фана. Да, и аз миналия път кацнах точно там. И ще се върнем като пак той се качи горе. Пак се върнахме като се качихме горе. Сега да потърсим място да не се килнем. Не! Пак ли? Опа. Но е жив. Аре, отиви за мотора, бе. Падам. Отваряй. Отварям спокойно. Не! Защо? Арчи, идва още един парашут. Не, Рокетмен. Още един парашут, аз се убил там. Нека да го отвори. Ох, леле, едно не може да направим. Да, това беше последното. И... Айде още един последен опит ще направим след паузата. Пардон, направи като миналия път. О, не, И това беше краят на нашето филмче, така да се каже. Приятен ден!